Здравейте, приятели! Аз съм Даниела, а ви отново сте с мен и моя канал, където готвя умно и вкусно с моя уред, любим термомикс. Днес ще направя една бърза салата. Много често я правя. Това е броколи салатата. Тя ми е на списъка за деня. Бързо става и е много вкусна. Тази салата е изключително популярна и е една от първите неща, които се готвят, когато човек се вземе термомикс. Аз също я правя доста често, импровизирам, понякога слагам и други неща. И ще ви кажа сега и един трик, който прилагам. Започвам. 300 грама броколи. Една червена чушка. Нарязана на едри парчета. Една ябълка, също на едри парчета. Това са запечени кедрови ядки, аз обаче ги слагам накрая, тъй като не всички ги харесват. Зехтин, 25 грама, аз слагам повече, защото обичам по-вкусена. Това е бял балсамико, оцет някакъв. Мед, една чайна лъжица и горчица, 1,5 лъжици. Съвета, който исках да ви дам за тази салата е горчицата и меда да не остават отгоре, тъй като понякога полепват по капака. Трябва да се смесят или пък можеше да се сложат между броколите и ябълките, за да останат по средата и да не останат по капака. И остана последната съставка, сол, нормална сол, или аз в случая съм сложила такава, в която има и подправки вътре. Разбира се, може и нея да си направите сами в термомикса от сухи съставки, сол, смилате за няколко секунди и сте готови. Черен пипер, който желая, аз не слагам. Затварям. Момент да покажа. Ето как изглежда. Всичко е пълно вътре на едри парчета. И сега идва магията на този уред. За 5 секунди тези неща ще станат на една така много приятна консистенция. Нито много едри парчета, нито дребни. Всичко се разбърка и е вау! Та-да! Ето, готова е салатата. Поръсвам сега с кедровите ядки или с слънчогледови семки и ням-ням.